Дунав се вълнува, весело шуми. И Радецки гордо плува над златни вълни. И Радецки гордо плува над златни вълни. Но кога се там съзирва Козлодуйски бряг, бум! Но кога се там съзирва Козлодуйски бряг, парахода роки свирва, развя се байрак. Парахода роки свирва, развя се байрак. Млади български юнаци явяват се там. Хей! Млади български юнаци явяват се там. На чела им левски знаци, в очите им плам. На чела им левски знаци, в очите им плам. Хей! Целувки от нас с Макси. Чао! Коя дата сме днес? Днеска сме 22 Март. да, 2017 година. Само колко дена преди рождения ти ден? Малко. 8 дена. 8 дена и ще станеш на колко години? На колко? 10. На цели 10? Да. Кога мина това време, бе? Връщай се в корема на мама. Няма. Няма? Няма. По-добре ли е на 10? Айде, чао! Виждане!